Какъв съвет би дала на човек, който сега иска да започне кариерата в имотите, но не знае откъде да започне? Мисля, че мога да ти отговоря с личния им пример и това, което аз направих, когато отидох в Луксимо. Влезнах в един красив офис, нон-стоп някой ходеше по срещи, правиха се някакви огледи, седях и ги гледах и си казвам, добре, какво трябва да направя всъщност? И аз искам да имам огледи, аз искам да имам клиенти. Тогава седнах до един от нашите колеги, който и тогава беше то брокер и сега е. Казвам, кажи ми какво да направя. И той ми каза така, работи много. Тия думи толкова много са ми се запечатали в съзнанието. Толкова често света ме среща с хора, които ми ги казват, че аз изключително много вярвам в това. Работи много. Тогава си казах, ако успешните брокери работят по 8 часа на ден и постигат хикс резултати, аз като един новобранец трябва да работя доста повече от тях. И така и направих. Ако топ брокерите работиха по 8 часа, аз работих по 10, по 12. Давах си достатъчно време да уча и да надграждам себе си. Не мисля, че може да си добър без да знаеш. След това да адаптираш всичко научено през бизнеса. Съвета ми към всички, които те първа започват, не търсете краткосрочния успех. Инвестирайте в себе си. Това са едни от най-важните решения, които хората взимат в живота си за покупка на собствен дом, за инвестиция или дори за консултация. Как смятаме, че без знание ние може да сме адекватни към потребностите на нашите клиенти. Така че със сигурност да учат много, да не се отказват.